Сега, когато снимате и ако има както трябва, ще се повтори, нали? Ще кажете, ако не успеете да снимате както трябва. Гледайте с усмивка. Айде си. Обичам като става да съм на моята мама. Всичко да се измия, всичко да се изтрия. Добър ден не кажа татко, а пък не обичам, не играй тича. Браво. Да. Добре. Мъничка си не знаеш, колко хубаво ухаеш.